Хващаш ли? Да, бе, хващам. Дай до разтогарта с него. Много место ще разко. Великото задръстване на автогарата. Всяка вечер е така. На това кръстовище. Докато излезеш, ти се заявява свят. А наистина всяка вечер между 4 и 5 Да. Не гледай пъста. Гледай колко време става стоят, гледай колко пашка се събра. Гледай тук надолу коста. Гледай. Те ни направиха едно кръгове. Тук и да се миряса и това е. Или след парко. Да, виж коста. Кога да снимам? Снимай, а? Гледай колко коли са, само колко време може да се измислят. Ще работиш утре?